Дами и господа, от 6 до 8 юни в Божурище предстои фестивалът "Да, всичко зависи от теб". Фестивалната програма е в 3 дни, през които ще има творчески, спортни активности, ще има за деца и възрастни, кино на открито, концерти и театрални спектакли с медийното партньорство на телевизия Евроком и подкрепата на Национален фонд "Култура". Тази вечер ще ви срещна с един от участниците на фестивала, Ерол Ибрахимов, вокалист и басист на група Уикеда. Здравейте, аз съм Ерол от Уикеда и искам да ви поканя на 7 юни в град Божурище на площад Свети Георги на фестивала "Да, всичко зависи от теб". Ще свирим ние, Уикеда, Пив, Акага и много други. 7 юни, град Божурище, площад Свети Георги. Да, всичко зависи от теб. Да, всичко зависи от теб. Добър вечер. Добър вечер. Добра да е. Как си? Ами, добре. Добре. Изглеждаш като човек, който ти предстои нещо голямо. Да, фестивал на 7 юни в Божурище. Добре, фестивал ще мине, ще отмине. Ама как така, бе? Я акцентирай. Ще мине, ще отмине. Не, няма да То не мине. мина ли фестивал? Не мина. Ще остави извинявайте. следа. Коя дата е днеска? Да, чакайте. 18 май. А кога беше фестивала? На 7 юни е концерта. Шегувам се, разбира се. Ама Кажи, какво ще правите на концерта? На фестивала. Ще свирим. Момент! това ще се преснима. Да. Основно ще свирим и ще пеем. Свирите ще пеете. В колко часа? 8 часа е началото на концерта. Значи всеки път питам за гостите, които участват в фестивала и организатора последно колко да кажа на хората. 20 часа елате На кои хора, човек? на зрителите. 20 Божурище, часа е 20 началото часа, на концерта. Ерол На ще излезе на сцената. Свети Георги Победоносец. Той е един Но на хората ще им кажеш още от 10 часа сутринта да бъдат в Божурище, за да може да се насладят на цялата програма и всички активности през деня. 10 часа сутринта. Да, ще има матч. Аз не Как знам. матч, бе? Ще ритаме матч. Футболен матч. Ние мислехме да те поканим като топка, но ще видим. В колко часа е? В 10 Ерол така ли? ще играе Към матч 11. преди да излезе на сцена, така ли да разбирам? Ако е след 2, какво може? Ерол ще В го 10 сутринта Дами и не е господа, Дайте да не го предстои един обсъждаме са. дълъг ден за Ерол. По принцип, музикантите нямат до 12 часа нямат цифрите на часовниците. Разбира се. Изтрити. Разбира се. А пък в петък Музикантите ще се е на събуждат, кино. когато слънцето залязва. Това не го ли знаят? В петък съм на кино, така Да. че Петък е на кино, в събота е на концерт. на концерт. Да. Като преди това ще рита матч. Да се пази. Ще играе резерва. Няма да Моля спре. те, Не. ще вземете рит на някой Аз да съм няма да излезеш на най-добрия. сцена. Играя такъв лев бек Бек. от всякъде. Или десен бек. Десен Едно бек. от двете. Той не знае кой Аз бек ги е, ама няма. предпочитам Няма значение да ляво, се пазиш дясно. за концерта. Ще се пазя. Така. И какви песни ще чуем на концерта? Ще свирим тези най-известните, плюс някои по-неизвестни от като Капитана каза, например, от по-старите и нови неща имаме. Лоша жена, Без теб, Пак на път, едно ново парче. Песни, които може би някой ден, евентуално, Ерол ще ги направи в албум. Не знам. Да, аз работя върху нов албум сега в момента. Това е... Ей, имаме новина. Ама гледай Това как е го тайна. извадих. Аз Смисъл, имах тази информация, ама викам, чакай Ерол да каже. дарба Добре. да караш хората да предсказвам. си... Тоест, значи, фестивал, т.е. подгряваш публиката с песните, които този албум ще го видят. Може би до края на годината. Всъщност, до края на годината. Ама сериозно. Ми е срока, сериозно. Така се работи. С поставяне на срокове. И... Тоест, 2025 година Уикеда Да. ще имат албум. Не, по-скоро аз. Само Това е негов Ерол ще има албум. самостоятелен, да. Добре, Да. Ерол ще има самостоятелен албум. Да, за първи път в живота. Мой си албум. В смисъл, Да. имам предвид. Ма, Това наистина дебют. Уикеда до Да. сега Ма също, правихме чак- заедно и Я- са ми останали много песни. значи, от... Запазвам си правото да гостуваш, да Добре, представиш с албума. удоволствие Дори ще да е дойда края пак. на декември. Добре, Ама не ми се ще иска. дойде. Този албум не може ли по-рано? Само да не е по Коледа. Ма може. Коледен албум. Добре. С коледни песни на Ерол. Не. Той ще е коледен, но песните няма да са коледни. Да, няма с коледни. Освен с безумното представяне на Васко, е с подкрепата на... И с подкрепата на НФК. Кое? И фестивала Албума ли? и албума. Между другото искаме Стига, бе, благодарим... НФК подкрепят албуми. Не знай. Подкрепят Ай, и за концерт. фестивала добре. Виждаш,
поднесах своите, ще кажа, съболезнования. Своят апел, нали, към НПК. Обаче за албум не знаех. Браво! Това е сериозна работа. Благодарим много за подкрепата и за фестивала, и за албума, и за всичко. Трябва да се подкрепя. Като албума сериозно начинаме. Това е скъпо удоволствие. По принцип, да. Ама това дава стимул на творците да имат срокове, да се справят, иначе кога ще се реализира? Смисъл песни, които ще чуем на 7 юни на фестивала на площад Георги Победоносец, ще... По принцип няма да ги чуем точно тези песни, върху които работим. Те ще бъдат чути специално. Но с Ликида имаме нови песни, които като, например, тя вече не е много нова. Лоша жена, мисля, че съм... Ние знаем. Представя се в нашето предаване. Имаме едно ново, съвсем ново пак на път, което даже още не е записано. И такива неща, плюс старите, добре познати за Болка там, за кафето, за Боби. Изглеждаш като човек, който има щастливо детство. Да, между другото имах много щастливо детство в Божурище, заради Божурище. Поляни навънка, нямаше телефони тогава, телевизията беше по 2 часа на ден и общо взето съм израснал на открито, навънка. Събирахте ли си да правите мачлет? Как? След като свърши училище, там часовете и първата ни работа беше да идем и страхотен социален живот. Аз спомням, ние слагахме по 2 големи камъка за врати и видите. Не, ние си имахме врати, нашето училище били модерна работа. По-съвремени до това, да. Една поляна слагаме едни камъни там в Люлин. Ти от Люлин ли си? Да. Бате ми, ние сме съседи. Божурище съвсем цялото. Знам, аз съм в Люлин 7, там израснах. Имахме поляна наоколо. После направиха частен паркинг. Мутинските врата. Сега вече ги няма. Няма. Отсякаха дървета, всичко. Затова беше много... И твоето е било щастливо детство, като гледам. Не ми ли личи? Да. Какъв съм невъзпитан, неконтролируем, защото свободен, диво животно. Какъв съвет би дал на младите си? Да се радват на живота си, на детството си, на младостта си. И това е. Да излизат по-често навънка. Да оставят телефона без звук за по-дълго време. Да, някакси се страхуват, сякаш ако са без телефон, без таблет, без... Тоест те, не знам, някаква пътна въртли направиха такава, метафорично го казвам, между този виртуален свят, защото е виртуален свят. Може би да разговарят по-често един с друг. Между приятели. Без посредник. В смисъл да не си чатат, а да говорят. Да, хубаво нещо е разговорът помежду си. Пък и действа така много ободряващо. Независимо, дори разговор. Да, дори да е тъп разговор. Се говорят вицове, мръсни. Има ли сте случаи в юношеските години в Божурище? Какво? Говорят се глупости, Не, против. Това са важни. Хората трябва да чуят. Гадно е да напишеш нещо. Ние сме имали случаи с приятели, излизаме и разговорите са много тъпи. Обаче е готино. Но е много, много е приятно след разговора. В смисъл, оставате, дори да е най-тъпия разговор, някакси се чувстваш добре, след като си говорил с човек. Докато си пишеш с някой, може да пишеш най-важните неща, след това обаче се чувстваш някакси празен. Не знам защо. Има някаква така... Поне при мен е така. Затова много мразя да връщам. Примерно, пишат ми как си и аз... Добре съм. В смисъл, като се видим, ще ти кажа. Как да съм? Как да съм, да. Ела на 7 юни. 20 часа на концерт или може и по-рано да дойдеш да гледаш матча. Между кой? Какви са отбори? Аз не знам какви са отбори. Детски отбори. Детски. Как ще играем с децата? С деца ще играят. Смесени отбори ще бъдат. Вашко, не знам дали да те включим тебе. Ще настъпи някой дете там ще. Да, какво? Ще стане беля. Децата са много добри и са обещали, че ще бъдат така склонни към възрастните да им подават. Да играят с старци. Да. Да не ни катара пенсио бей от тук. Ще бъдат внимателни и ще... внимателни. Бора на аеробик с бастунчета. Да с тия всички и шияси, разни... Да. Всички, тия болести. Значи този... Че колегите ми подсказаха.
такива на коленки, сещаш? Да. Оня доктор с И големите едни очи. пояси има много смешни, дето са такива, стърчат над гащите. Голям матч предстои. Дербито на Божурище на 7 10 часа. И много други хубави неща. Добре, и други хубави неща ще има. Ама 20 часа си е концерт. 20 часа. Да си го кажем. 20 часа си е Ерол излиза. С тази банда как станаха нещата? Чакай, че виж аз най-важният въпрос. С Уикидали? Да. Имаш предвид самото начало? Еми да, там по реката пак се събирахте, Божурище на поляните. Свирахме първо в читалището. Не, първо в училището. Как се... Това са твои съученици или какво? Ами, повечето от учениците ми се отказаха във времето и след това Росен, който е по-малък от мене, той не ми е съученик, с него започнахме да свирим и след това дойдоха и други хора, защото те отпадат във времето, някои не винаги издържат до край. Еми да, ще си изисква усилия. Да. И общо взето в Божурище цялата работа се въртеше. Първо в училище, след това читалището, след това в нас в къщата направих едно мазе. Еми аз, от тогава общо взето с Росен сме от самото начало и има и другите музиканти в последствие дойдоха. Колегите ми подсказват, че имам към 1 минута преди нашия разговор. Аз ще си направя самопокана така към тебе. Да завършим това предаване с изпълнение на песента, която ми е любима на сърце. Няма ти кажам колко път съм въртял тази песен с Боби, дет пие кафе. Да. Боби си е, знам, Боби че е твой приятел. Да, той е приятел от Божурище. Живее до реката. До реката живее Боби. Има гараж, такова теникиджия, ако имаш проблеми. Теникиджия? Да. Сериозно ли? Ами може. Разбира се, че сменя накладки, можеш чукакалник, ако имаш. Това са най-важните ни хора, човек, ако ще вярви. Това са добри познанства, ако имаш проблем. Както жените си имат някакви приятелки за душепрекашчик, нали? Така и ние си имаме нашите приятели. Само, аз хода при него не да ми оправя нещо, а да си говорим по-скоро. Да смениме Боби, който пие кафе, сменя накладки, дами и господа. В Божурище до реката, така че ако имате нужда, обадете се. С котките какво стана? Пак родили са се още малки. Подарявам котата, ако някой иска да се обади. Подаряваш ли? Аз не ги подарях. Това са някакви китайски котки. Не бе. Ще превземат България. Така, те си раждат. Трябва някакви мерки да вземат. Имат активен пол в живота, не като някои хора. Но това е друга тема. Болезнена. Добре. Ерол, заповядай на сцената да изпием едно кафе с Боби. Дами и господа, Ерол и песента с Боби. Ние с Боби двамата пием кафе. Ставам с първи пети, някъде към 10 и нещо. И още не отворих гореливи очи. Звънвам на Боби и излизам от къщи. Сядаме в джаза и с тебе търцата. Поръчвам кафеци, проклинам съдбата. Какво му направихме на готвото Боби? Да на изток от рая нас си зароби. А някой баща от няколко часа направиха пари, какво от това? И богатите понякога плачат, а слънце ще огрее и кручия гъс. Да, гъс. Обед минава къп. Момаката пълзята долга ти духи. И сами тук поглеждаме Боби. Дай да палим гумите и къп, давай. Знаеш ли, братко, хората на запад колко взимат само за час, толкова, че тук с тия парички кафе ще жулим 4 пъти. А нека работа здраво, мегите, ти се сама така лесно на човек. А ние с Боби работим над себе си, работим над себе си и пием кафе. Да, кафе. А ние с Боби двамата пием кафе. А ние с Боби двамата пием кафе. А ние с Боби двамата пием кафе. И други хора също пият кафе. Кафе, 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 кафе. О, Ваня, о, Ваня, о, Ваня, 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 ай, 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 ай!
О, Ваня, ай-яй-яй-яй! О, Ваня, ай-яй-яй-яй! О, Ваня, ай-яй-яй-яй! О, Ваня, стоп! И така беше по-добре. Браво!